Ако имаш седма енергия, колесницата в своята матрица на съдбата и още не си в списъка на Forbes за най-богати, значи правиш едно действие грешно. И сега ще ти кажа кое е то и как да изкараш твоята седмица в плюс. Седмицата говори за цели, за движение, за това да тръгнеш и да доведеш нещата до край. Истината е, че половината от проектите, които си започнал, са имали потенциал много бързо да ти донесат успех. Колесницата дава скорост. Но има едно но. Ти не ги довеждаш до край, започваш много неща едновременно, минаваш през хиляди курсове, сменяш посоката и това напълно разбива тази прекрасна енергия. Ако умееш да доведеш поне едно нещо до край и да използваш енергията си правилно, щеше буквално да излетиш и то много бързо. Парадоксът на седмицата е в това, че да успееш, трябва да не бързаш, да умееш да чакаш и да държиш курса. Сенчетата страна на колесницата е на всяка цена. На всяка цена ще го направя и точно това те вкарва пак в минус. Започваш да бързаш още повече, още и в един момент спираш, защото просто не става нещата достатъчно бързо и губиш вярва, че въобще ще се случат. А това можеше да е твой най-успешен проект. Още тази година проектът, който да промени живота ти. Но ти просто искаш ще да бързаш. Виж дали имаш седмица в матрицата си, безплатно на моя сайт. Там можеш да генерираш твой анализ на матрица на съдбата. Той ще съдържа над 60 страници само за теб, а сега и на промоционална цена.